Уважаема госпожо Председател, уважаеми госпожи министри, уважаеми госпожи и господа народни представители! Уважаема госпожо Павлова, през последните 6 дни страната ни е изправена пред предизвикателствата на обилния снеговалеж, който на практика блокира живота в няколко региона, сред които са областите Кърджали, Смолян, Хасково и Пазарджик. Макар и да не е необичаен за това време от годината, снегът се превърна в истинско природно бедствие, като остави без елементарни условия за живот хиляди наши сънародници. В продължение на 6 дни редица градове и села в Южна България се оказаха откъснати от света, без достъп до медицинска грижа, хляб, електричество и вода. Болни хора и родилки бяха на ръба на оцеляването, като разчитаха само на специализирана техника, която да им проправи път до животоспасяваща медицинска грижа. Дори се стигна до абсурдната ситуация, в която родилка трябваше да бъде превозена с хеликоптер, за да може да роди детето си в община Ардино. За всеки, дори и за най-непредубедения наблюдател, се наложи усещането, че мерките, които се вземат за справяне с ситуацията, са недостатъчни и не водят до желаните резултати в срокове, нормални за нашето време. От доста места в Хасково, Смолян и Кърджали получихме информация, че за почистването на пътищата е мобилизирана не специализирана техника с подходящо за целта оборудване, а стари и друга земеделска техника. Това потвърждава факта, че бедстващите общини нямат възможността сами да се справят с възникналата ситуация, поради липса най-вече на ресурс и на специализирана високопроходима техника. Но при бедствия не трябва да забравяме, че основната отговорност е и на държавата, в лицето на нейните институции. Колеги, далеч съм от идеята да се опитваме да търсим виновни за създалата си ситуация. Много по-правилно е изправени пред нея да обединим усилията си, за да помогнем на хората, чисто човешки и държавнически, за да решаваме проблемите, с които те се сблъскват. Не мога обаче да не отбележа, че у всички нас остава усещането за недобра координация, за ненавременно взети мерки, за пропуснати възможности, за противодействие с кризата. За обилните снеговалежи синоптиците предупредиха няколко дни преди настъпването им. Трудно е да си представят, че държавата ни не разполага с необходимия ресурс за справяне с предизвикателства от този характер. Парламентарната група на Движението за права и свободи предложи изслушване на министъра на регионалното развитие и благоустройството относно действията и мерките, предприети от държавните органи и институции във връзка с преодоляването на бедственото положение в страната и по-конкретно в Кърджалийска, Смолянска и Хасковска област, предизвикано от обилните валежи през последните няколко дена. Госпожо министър, какво предприехте за подпомагане на местните власти и населението на засегнатите общини и на какво ниво е взаимодействието между местната и изпълнителната власт? Също така днес искаме да чуем и министъра на околната среда и водите относно предвидените превантивни мерки за предотвратяване на вредното въздействие на водите, предизвикано топенето на снеговете, вследствие на очаквано рязко повишаване на температурите в засегнатите райони. Именно в тази връзка, уважаема госпожо Василева, сигурно не е нужно да си експерт в управлението на водите, за да знаеш, че обилно натрупания сняг през месец март е цъкаща бомба с закъснител. За съжаление, станахме свидетели на много наводнения през изминалите месеци и при така рязко падащите и покачващи се температури, човешкият инстинкт в нас, на изпиталия в нас, ни подсказва, че през месец март очакваното рязко увеличение на температурите и преспите с сняг, с които сега се борим, много бързо ще се превърнат във водна стихия и рязко ще увеличат нивата на речния отток. В тази връзка бихме желали да получим от вас информация за предприетите мерки от страна на Министерството на околната среда и водите, най-вече да получим анализ на обема на водните запаси в сняг към днешна дата, информация за управление на всички водни обекти, в това число издаване на предписания на увеличаване на ретензионния обем на язовирите в България, така че да бъде посрещната една приливна вълна от снеготопене, и информация за всички други мерки, които е предприело Министерството на околната среда и водите. Благодаря ви за вниманието. Благодаря ви, госпожо Емин.